Сашо, няма как да не те попитам повода ти да си в офисите на стадион Георги Аспарухов. Ми, отдавна съм приятел с Гон, да си говорим сега. Какво да коментирам? В момента няма какво да коментирам. Да очакваме ли да станеш ново попълнение на Левски? Ми, не искам да коментирам на този етап. Просто се водим разговори и това е нищо повече. Има ли така вероятност? Не искам да коментирам в момента.